Аз май за макс единиците имах някакъв. Да, ето го, крапка. Вземем четвърката, кой има? Не, това е нормално. Помня, че за още нещо имаш някакъв Майнкрафт, за 20 лева на мен. Ама мол. Не. Май без да револвера. Мама сме. Взем са. Не го имаме такива. Няма доколко. Корнфликс? Корнфликс? Мога да ям цяло ден. Терамок. Фрейммок, Терамок, Аурамок, Тераслон даже. И кон в стаята. И в